Дами и господа, този поздрав е от Ахмед Кинг за неговата прекрасна сестричка Джансу, принцесата. Гили за най-голямата, за Джансу кралицата. Тя е номер едно, най-добрата в тиктока. За Джансу кралицата. За моята сестричка, за моето сърце, много си обичкам. За моята принцеса Джансу, Джансу, хайде Джансу, принцесата, тиш номер едно в тиктока. Джансу, принцесата, най-добрата сестра. Джансу, хайде! Много си